Те Пиринско не взеха поне 10% отстъпка ми да дадат едно промокод, че да ми пуснат. Ами здравейте, днес малко петъчно ще ви запозная с завършването тук на един проект, който не успях да снимам, но има така доста... Получи се, мисля, че е много хубав и доста интересни неща. За пръв път изработвам разглобяема маса и разтегателна. Затова смятам да ви споделя, тъй като не съм ползвал никакви копешки механизми. Всичко съм си правил, съм си изработвал тук от дърво, както и разтягането. Затова мисля, че е интересно и ще ви го споделя. Но преди това ще започна с омасляването. Това ми остана, това ми е най-приятната част в проектите и знам, че щом то започне, значи ги завършвам. Подготвил съм си тук един малко интересен микс от масла, тъй като мислих си, че няма да ми стигнат. Тук има малко масло с твърда вакса и също така и малко клар вакса. Но смесиха се двата продукта, мисля, че значи не е проблем. Да започвам сега с омасляването на плотовете. Плотовете са 3 на брой. В сгънато положение е с 2 плота масата, а в разтегнато е с 3. От 125 см става на 180 см. Голяма логистика си беше, докато успея всичко да съчетая. Тъй като и материал ми беше, от поръчителя ми беше даден негов материал и с него имах проблеми. Явно не беше добре изсъхнал материала и се наложи. Нямаше как при разтегателната маса да слагам отдолу дървени кошаци. Наложи се да вкопавам метални. С оберфрезата правих слотове. На пръв поглед проста маса се превърна в голямо предизвикателство за мен. И имах ограничение от дебелината на материала. Материал, който ми беше даден, беше 8 см. Преди повече от половин година аз го разбичих на 2/4. Оставих го, освободих напрежението, оставих го да поизсъхне малко още, въпреки че ми уверяваха, че е сух. Но след обработката с абрихта той се изметна и трябваше, ето тук, отдолу правих надлъчни разрези да освободя напрежението и така по някакъв начин плота по-малко умекна, така да го кажа, и това ми позволи след това с тези кошаци малко и да си го изпъна. Горе-долу си го запаснах. Така. Мажем се с масалцето и ще ви покажа и конструкцията и за основата, и тя е доста интересна.
Така, малко се умотах. Ето плотовете са готови, но сега ще ви покажа и клипчето, знаете, малко импровизе и как се справих с всички задания. Ето, това ми са основите за масата. Кръчетата имаше задание да не са 4 крака, да е нещо по-така интересно. И това е моето решение. Да, не е като обикновено с желязните основи, но докато имам още здрави ръце, не смятам да правя метални основи. Ето тук съм си направил длапчета, тъй като ще е, нали, разглобяема масата. Ето този детайл. Тук е с отвори за клинови. Той ще съединява двата крака. А ето тези двата клина си заключват тук и основата. Тук отворите са направени малко скосени, тук със същия градус, за да може, като пуснем клинчето, ето по този начин, то да ни заключи с глобката. Ето. И сега другото нещо, това е и тук конструкцията, тъй като трябваше да може да скрие средния плот, трябваше да може да влезне в нея. Направих я малко по-височка, около 8 см и затова направих и масата на максималната височина 80 см. Ето тук тези фризованите участъци пък влизат плътничко. Ето така. Този детайл съм го направил, за да може тук пък плотовете да влизат в него и тук в средата. Ето тук съм тези надлъжните детайли съм ги фризовал тук малко по-навътре, да може да се заключват в него, когато са двата плота. Сега ще ги покажа и да стигнем само до тях. Тук тези двете парченца, които съм ги сложил, пък са за да може, като крие плота, нали, да има на вода ляга. Доста съобразявани беше. Тук тези слотови съм ги направил. Тези двата са за онзи плот. Тук тези двата, тук се разминават тези плъзгачите. Тук с зъбчетата са направени тук да се заключват. Доста занимавка беше, за да можем да спестим от един механизъм. Сега ще ги монтирам. Ето вижте с какви винтови, с широки плоски, които си ги монтирам. Не е много така естетическа конфигурацията, но нямаше как, трябваше да е доста широка основата, в събрано състояние 1,30, в разтегнато е 1,80. Исках да има поне 60 см разпъване, за да може, нали, толкова и по-малко няма смисъл, поне 60 см е минимума за нормалното за един човек, поне още от двойка, нали, да стане на тройка масата. Ето сега ще си скрия тук плота. Това пък са тук отстраните заключалките, които заключват плотовете.
всякъде нещо пречи. Ето така стои плота. Ще видя кой е тесният плот, кой е широк. Ето тези тук зъбчета позволяват тук плота да се заключи тук с този детайл и няма как да пропада. Тук съм си сложил бисквитки. Те подравняват плотовете, въпреки че плотовете бяха доста така изметнали. Ето, съединяват се двата плота. Оп. Си ги заключваме. И това е в събрано положение масата. Сега ще си я отворя и да сложа и другия плот, да видите как ще се разширява. Мисля, че стабилна си стана, при положение, че изобщо от никъде не съм гледал, сам си мислих тези заключвания и щурти. У нас е детска градина. Поне 10 деца. Ето тук съм си сложил пък и диблички, а тук има отвори, където точно ми позиционират плота. И сега си го малко трудно успях да си напасна тук и живия ръб и шапката, тъй като е от различен материал и няма как да стане. Ето, заключваме. Ами, това е, мисля, че добра масичка се получи и страхотен проект като за петък. Ами, това беше от мен. Надявам се да ви хареса моето импровизирано изпълнение на разглобяема разтегателна маса с жив ръб от ориви. Ами, на здраве!